Здравейте, YouTube! Аз съм RollBG и тук при мен е XXMaxBG. Кажи здравей! Здравейте! И днес сме в серверът FreezeCraft. Това е спаунът му. Тук има по 4 фонтана, цветя. Съответно, нали, тук ви спаунва. На всяка страна има пътечки. И по едно мостче. Тук има пейчици. И може да си сядате. Да, ето. Юпи. Да, така. И това го има от всяка страна. Сега ще ви го покажа от високо. Да, това там е плеер, не е зомби. Да знаете. Да, ето. Там има, там, съответно от всяка страна. Момент. Да ви кажа тихи само. Така. Сега да преминем към ларповете. Първият ларп, който е ларп екип. Така. Значи главният, нали, хостерът е Фридие. Да. Ето този. Направо се да се пише тук Never Lost. Извинявайте. Owner е Крокомастър и Аморус. Да, и Аморус. В принцип аз съм Owner, ето. Но това е старо и трябва да го променим. След крипа ще го променя. И аз съм Owner, защото, нали, преди бях Co-Owner. Админ е Snow 00X и XX Tour, не мога да му кажа ника. Co-Owner е Куприян Кразак. Тук са правилата, нали, без обиди, наказанието е мут 1 час, без псовни мут 2 часа, без грифане жал 1 ден и без искане на опите ми или геймод мут 1 ден. И тук си слизате. Така. Няма да пишем Warp Enchant, защото Warp Enchant е ето тук. Да, това е Warp Enchant. Идвате и си енчантвате. Това е Warp Hello. Да. Това тук е Warp Shop. Сега ще ви го покажа. Нали, вътре още не са направени, нали, табелките да си купувате, защото той е нов Warp. Аз съм го построил. Да, както виждате, няма неща да си купувате. Това е първия етаж, втория етаж и третия етаж. Сега да се върнем. Ето. И да, той е билдър. Напиши нещо. Така, ето той е билдър. Ето. Да. И предлагам да идем на Warp Event. Добре. Warp Event. Опа. Event. Бърках. Да, това е Warp Event. Мен сервера лично много ми харесва. Не защото съм Owner. Преди, като бях плеер, като оцелявах, пак ми харесваше, защото сервер просто е уникален. Много ме кефи. Да, това е Warp Event. Преди малко проведохме евент. И да. Сега да идем на Warp Food.
Warpfoot не е много специален, просто ето. Слизате тук, биете си, нали? И събирате си храна и си излизате. Следващият ларп е... Hello, ви го показахме. Warp Jump, да. Warp Jump, който отново е строен от мен. WTF, тук има плеери, окей. Сега първо да ви го покажа, момент. Така, оттам се почва, така. Тук с фенс. Печка, пак фенс, така. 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 Да. И ако си мислите това... това е тъпо, защо го е направил? Защото вижте, когато дойдете тук, или примерно, ако не скочите ето така, ще паднете. Ето. Да. Така, тук продължава още с фенсове. Опа, тук е така. Така, той по принцип беше някъде до тук, но малко го удължихме. Така. Тук минавате през магаре. Тук продължавате. Тук ако се чудите как. Ето така. Нали, тук заставате, затваряте вратата, скачате и се качвате отгоре. И готово. И да, извикайте админ, за да ви даде наградата. Да, това беше. Момент само. Я ела в началото. Да се пробваш да го миниш. И аз не съм добър. Да. Аз не съм много добър. Сета. Давай. Давай, юе. Окей, следващият ларп. Ларп първи ги видяхме. Ларп продължения. Отново казвам, IP-то на сервера ще бъде в описанието. Това е ларп продължения. Давайте идеите си за сервера тук. Нали, пишете нещо на книга и я хвърляте тук. После всичко се проверява от нас. И ако нещо ни хареса, ще го направим. Да. Следващият ларп е ларп PvP, който отново е направен от мен. Спамва ви... Омага. Тук съм забравил. Окей. Малък фейл. Така. Добре, 7 нищо не сте видели. Да, това е Warp PvP. Спамови там вътре, ендър честове, така мощи тук, лава. Тук от този корсдърт ли как беше, лава, има и капани, гъбки, тук лава и от всяка страна пише PvP. Че е валял сняг. Да, и е закрил чертата. Трябва да му направим покрив, да не вали вътре. Или ще видим, да. Това беше от Warp PvP. Следващият Warp е... Warp Shop го видяхме. Spawn Survival. Warp Survival. Оп. Да, не е кой знае какво, но за какво да правим нещо голямо. Да, тук ви спамва и тръгвате да се оцелявате. Това беше от Warp Survival, следващият Warp
Warp Trade, да, последният. Пак аз съм го строил. Момент да ми заредят чанковете. Не те плагнало ли те е тука? Аз не мога да пиша Warp Trade. Окей, готово. Ма ти го пишеш без наклонина, бе. Не, аз го написах с наклонна, ама не щеш. Сигурно съм ме забравил. Добре. Ще ми да това. Мен лично ето това, където го направих тук, доста на кефи. Тук от двете страни, нали, всичко е еднакво. Там листа, за тях Glowstone, книгите, тук Ender честове, Trapdoor. И тук са, нали, кабинките или как да ги нареча. Ела тука. Да им покажа. Нали, тук влизате, затваряте се, примерно. И тук си разменяте айтеми, ето. Да. Нещо писал ли си в тази книга? Не. Ето те. Да, това бяха ларповете. Дано да ви хареса този клип. Не, всъщност, това няма да е края. Да, това ще е края. Няма да ви показвам неговата къща, където, нали, я строи, за да стане билдер. Защото не знам къде забравих. И да, това е от нас. Дано клипът да ви е харесал. Пак повтарям, IP-то ще бъде в описанието. И да, кажи чао. И едно от мен, най-важното да се забавлявате и довиждане. Да. Това е всичкото. И влизайте, забавлявайте се и до скоро.